Започнах да се занимавам с подкасти като бях на 16 годишна възраст. Тоест бих искал да започна малко по-назад. Започнах да гледам YouTube от много малък, когато YouTube вече беше доста развила се платформа, но не толкова за България. Гледах Heskey Down. Не знам дали го знаете, това е много олдскул ютубър, който снимаше на Minecraft. Гледах него, те тъкмо се местиха ютубърите от VBOX към YouTube. И аз доста ми беше интересно да гледам контент креатори от тогава. След това започна да гледам Shadowhex, като започва да се издига. И оттам разбирах повече и повече за видеоедитинга, за снимането, как става това. И от една доста крехка детска възраст, говоря за 8 годишна възраст, аз знаех какво се случва за едно видео за YouTube. Даже качвах едни видеа в YouTube. Снимах с телефона лаптопа, как играя Minecraft. То на 360p снимано и с една книга подпирах телефона, за да снимам лаптопа. Аз си играя. И говорех там глупости, мога да ви покажа видео. А що да си ползва скрин рекординг? Защото не знаех за това, че съществува. За аз се чудих как, например, Heskey Down, как снима екрана си. Как на нещо се успява, ама... Нали, с телефона, мислих, че той има по-хубав телефон, това беше цялото нещо. И му е точно на екрана. Да.